Според Питър Гудман, икономист, автор на книгата «Давос човекът», най-богатите милиардери в света са над всякакви националности. Те участват в ежегодния икономически форум в Давос и вземат големи решения, които се отразяват на живота на всички останали хора през цялата година. Затова трябва внимателно да се вглеждаме в сбирката на милиардерите, да четем измежду редовете и информацията оттам, осъзнавайки влиянието на техните решения, доколко обещанията за по-добър живот в глобален план се свеждат до конкретни планове за печелене на пари на наднационалните елити и обществата и политиците и бизнеса търсят експертните анализи. Особено в контекста на прогнозата за неизбежна световна криза, тръгнала преди руската инвазия в Украина, но мощно катализирана от нея. Знаете, преди два дни в швейцарския курорт Давос започна едноименния световен икономически форум. Събитието трябваше да се проведе в края на януари, но беше отложено за пролетта заради бушуващата пандемия. Тази годишния открит форум в Давос ще се съсредоточи върху последиците от пандемията COVID-19, руската инвазия в Украина и ролята на мултилатерализма за мира в Европа, както и други глобални предизвикателства. Давос е и поводът за специалната авторска рубрика на дипломата Илиан Василев с анализ, въпроси и отговори, която ще видите в края на предаването. Преди да ви запозная с останалите теми и гости в студиото, ви припомня, уважаеми зрители, че предаването Алтернативата съществува благодарение на вашите дарения. То е единственото в българския телевизионен ефир, което се излъчва без реклами и финансови постъпления от каквито и да било организации. Съществува само и единствено от одобрението и дарението на зрителите. И за това има пълна свобода. Добър вечер на 26 май. Аз съм Мирослав Павлов. Започваме. А ето и какво ще си говорим в следващите минути. С политическия коментатор, доктор по политология, съосновател на изследователски център Тренд Димитър Ганев, ще говорим за: ако изборите бяха днес, за честта на социологията, нейното ползване и използване, ранна есенна прогноза и още: какво печели и какво губи България при евроучленството на Република Северна Македония? И Москва, и Вашингтон, и лобират, парадокс и интереси зад кулисие. Любчо Нешков, журналист, собственик на информационния сайт BGNS. Започваме. И казвам добър вечер на първият ни гост, Димитър Ганев. Добър вечер, господин Ганев. Здравейте на вас, на вашите зрители и слушатели. Да започнем с анонса за вашето участие за честта на социологията. Предполагам, че вашите проучвания също са се сблъсквали с недоверие и с висока оценка. И тъй като социолозите са и малко психолози, въпросът ми е как, когато процентите са високи, данните са верни, и как, когато рейтингът на партиите и политиците е нисък, обвиненията са, че социолозите са купени, манипулирани, истината и така нататък, каква е истината? Ние се сблъскваме с този проблем във всяко наше проучване и това, между другото, не е само за Тренд, това важи за всички колеги, които се занимават с социологически проучвания, с социално-политически теми в страната и публикуват съответно данни от подобен тип проучвания. Сблъскваме се всеки месец не за друго, защото няма как да публикувате проучване, по което всеки един участник по терена да бъде доволен. Съответно, след като някой от участниците не е доволен, кой е най-прекият път, по който можеш да делегитимираш едно проучване и да кажеш, че то не е вярно? Ами, разбира се, като кажеш, че то е платено от някои, че данни са фалшифицирани, че данни са манипулирани, и в случая жертвата на подобно нещо е съответният политик или партия, която не харесва своя резултат. Именно поради тази причина, ако сте забелязали, когато в някое телевизионно студио се цитират социологически данни пред някой политик, с което се казва, нали, че неговата обществена подкрепа, например, ерозира, то тогава винаги отговорът е да, но това проучване, знаем кой го е платил, знаем за кого работят тези социолози. Вижте, аз съм приел тази си участ, още когато с колегите ми направихме Тренд, аз имах преди това опит в друга социологическа агенция, общото бях наясно с това, приели сме го, няма как това нещо да бъде лесно обяснено, аз съм сигурен в това и за жалост тогава, когато социологията
се провали на определен избор, както беше на последните избори през ноември. Това ще я да ви попитам. Да. Определяте ли като провал това, че повечето, да не кажа всички агенции, да, подцениха Продължаваме промяната и дадоха такава ниска подкрепа? Сега първо, трябва да имаме предвид, че социологията не е точно наука, и това не беше, това никога не е било тайна за никого. Защо казвам провал? Защото той се възприе като такъв от обществото и без всяко съмнение на социологията беше нанесен много тежък удар върху доверието. Което доверие, сами може да се представите, то се гради много години. И в един момент, като последния случай, може да рухне буквално за един ден. Подобен тип разминавания са ставали в България неведнъж. Това е емблематичен случай 2001 година и с парламентарните, и с президентските избори. Тогава има пред победата на НДСВ, която не беше прогнозирана, и победата на Георги Първанов на втория тур. Дори на първия тур на президентските избори тогава. Но какво е обяснението? Какво е обяснението? Веднага ще ви кажа. Първо искам да кажа, че това не е феномен, това не е феномен български. Знаете, че непрекъснато има бомбастични заглавия, че френските социолози примерно са провалили, американските социолози са провалили, понеже не са предвидели, че Тръмп, да кажа, че стане президент. Ще ви покажа или ще се опитам поне да ви покажа с числа най-вече защо се получава това и какво е част от обяснението. На всеки един избори, когато ние правим exit poll, т.е. поручване в изборния ден, което там общо взето метода работи абсолютно точно с отклонение от не повече от 1-2%, там задаваме винаги въпрос: кога взехте решението за кого да гласувате? И скалата е следната. Реших днес, реших последните няколко дни, реших по време на кампанията или реших преди кампанията. Когато съберете отговорите реших днес, т.е. самия ден на изборите, или реших последните няколко дни, общия процент на избирателите, които са посочили тези две опции, е 20%. Няма никаква възможност, няма никакъв инструмент за жалост, който може да предвиди как ще гласуват тези 20%. Аз много пъти съм обяснявал защо се получи така на изборите през 2021 година, през ноември. И то беше най-вече свързано с това, че имаше огромно пренареждане в лагера на промяната. Просто имаше финална мобилизация на вод зад Продължаване промяната. В този лагер на промяната, ако забележите проучването, ние бяхме надценили и Има такъв народ, и БСП, защото немалка част от техния електорат просто избрава в последната една седмица и концентрира своя вод в новата партия Продължаване промяната. За да докажа точността на нашия метод, който не е на тренд, а е международен метод вече на колко 70-80 години, например, при президентските избори ние познахме с абсолютна точност резултата и на първия, и на втория тур. Но там лагера на промяната беше абсолютно категорично избрал един кандидат, не се двумеше между няколко. Има предвид Румен Радев. Кандидата на така нареченото статукво Анастас Герджиков, студентът успя да консолидира целият ГЕРБ около себе си. И затова ние успяхме да познаем с абсолютна точност и президентските избори, първия и втория тур, но разбира се, се допусна, нали, такъв провал. Добре, правилен ли е глагола, който използвате? Познахме, не е ли правилен? Изчислихме? Не. Резултатите се познават ли? Казвам го жаргонно. По принцип социологията не би трябвало да има способността да познава, а тя просто измерва моментна снимка на настроенията на определена общност, която изследва. Като заговорихме все пак за политиците, случвало ли се от това, което като опит имате, да се намесват политици в проучванията или поне да направят опит за намес? Ама честно. Вие как мислите? Аз мисля, че да. Разбира се. Добре, а какво печели един... И това,
И това не би трябвало да се радва някой. Най-малкото... Ма какво печели, като се манипулира едно проучване? Какво печели дадения политика Хикс, когато манипулираш в негова полза, да речем, едно проучване? Какво печели той в първо лице? Той доста често не знае какво би спечелил. Просто за него има важен, според мен лично, за него има важен психологически елемент да бъде с по-високо одобрение, примерно, от това, което, от това, което се публикува в публичното пространство. Това надали ще му донесе повече гласове на изборите, но затова казвам, че е по-скоро според мен психологически елемент. Вчера при мен в студиото беше големия финансист Любомир Дацов и той каза, че хората и у нас и в Европа често остават разочаровани от властта, защото избират пожелателни политици. Такива, каквито желаят да бъдат, каквито ги виждат в мечтите си, а не каквито са реално. Споделяте ли това мнение за пожелателните политици? Да. Разбира се, точно оценка. Нали, знаете, преди избори и след лов по време на война се лъжа най-много. По проста причина, че изборите са такъв тип бизнес, такъв тип занаят, такъв тип занимание, че ти се бориш за доверието на определени хора и да спечелиш тяхната си, да им станеш симпатичен, да спечелиш тяхната симпатия към теб. Съответно, ти често им казваш нещата, които те искат да чуят. А нещата, които те искат да чуят, има пред избирателите, са много различни от нещата, които трябва да се правят в държавата, за съжаление. Добре, извадих от страницата на Тренд една, всъщност две таблички, които са. Едната е за доверието, последното, което сте направили по политически партии. ГЕРБ води с 23% пред 17% и нещо на Продължаваме промяната. Колко е точно и ако има предсрочни избори, по този начин ли биха се подредили политическите партии в момента? Категорично не. Първо, когато говорим за точността, метода, който изследваме не само Трента, всички колеги, имам предвид 1000 души чрез метод лице в лице, гарантира статистическа грешка не по-голяма от 3% и половина при 50% дялове, т.е. не може да говорим за някаква точност. Тя социологията сама по себе си не е точно наука. А колкото дали това ще бъдат резултатите при едни предсрочни парламентарни избори, категорично не. По проста причина, че дори утре да се хвърли оставка от правителство при една такава хипотична ситуация, то тогава изборите ще бъдат след 2 месеца и половина, вероятно 3, може и малко повече, защото трябва да се спазват определени конституционни процедури, има предвид раздаване на ново на мандатите и съставяне на служебен кабинет за 2 месеца. Което какво означава? При тази динамична картина, която ще се динамизира още повече при случай на оставка, то със сигурност резултатите от изборите няма да бъдат такива, които ги виждате в момента. Просто причина, че това, което показахте на вашите зрители по последното ни проучване, което е с терен 4-11 май. В случая това е една просто моментна картина в началото на месец май с обществените нагласи към основните партии. А назад във времето, като се връщате, имало ли е толкова бързо, толкова бърза загуба на доверие, какъвто е в случая с Продължаваме промяната и управляващите, и толкова бързо покачване на опозицията, на първата политическа сила, която е ГЕРБ в момента? Не, няма покачване на опозицията. Това вероятно изглежда на много хора като ръст на ГЕРБ, заради увеличаваща се дистанция от Продължаваме промяната, не е това обяснението. Ако видите процента сред гласуващите на ГЕРБ, който показахте сега, той е малко над 23%, и ако го сравните с гласувалите на последните избори през ноември, ще видите общо взето същия резултат. Увеличаваща се дистанция между ГЕРБ и Продължаваме промяната се дължи на спад в обществената подкрепа към Продължаваме промяната, която е действително сериозна в последните 4 месеца, което доведе до тази ситуация да имаме ясно изразен лидер в лицето на ГЕРБ. И пак повтарям, това се дължи на ерозия на Продължаваме промяната, а не на ръст, на ГЕРБ. Само нещо да ви попитам за партиите, които са в управляващата коалиция. Има ли някоя, която не търпи щети и по принцип задържа или покачва доверието в себе си? Не, няма такава, която не търпи щети, но вероятно най-малките щети, които можем да видим, са все пак при Демократична България. При БСП има един съществен проблем, който ние имаме и отчетахме още преди в средата на миналата година. Когато
разговаряме с, когато водим интервюта с респонденти, които са симпатизанти на БСП и казват, че ще гласуват за БСП, това той дадения симпатизант казва, че ще гласува за БСП, но поради наличието на 100% машинно гласуване се оказва, че декларативните стойности за БСП са по-ниски от реалното господаване. Защото част от симпатизантите на БСП, понеже се притесняват от използването на тази технология с тъчскрин и машинното гласуване, част от тях не отиват до урните. В този смисъл, този резултат на БСП би могъл дори при машинно гласуване да бъде по-нисък от този, който показват проучванията. И това го видяхме през ноември месец с наценяването, което направиха всички социолози на БСП. В случая и продължаваме промяната, и има такъв народ, и БСП търпят ерозия в обществената подкрепа, къде повече, къде по-малко, разбира се, при най-голямата партия е най-много. При Демократична България общо взето се вижда по-малки стойности на ерозия в последните няколко месеца, но понеже попитахте въпрос дали сме ставали свидетел на толкова бърз спад. Да. Да, ставали сме свидетели дори на малко по-бърз в процентно отношение. Това е НДСВ 2001 година. След като той започва с огромна вълна на ентусиазъм и надежда, буквално за 3-4 месеца неговото доверие спада на повече от половина. Но все пак трябва да имаме предвид, че НДСВ и въобще правителството на Сакскобургготски тръгна от много по-високи нива на подкрепа. А тук не можем да говорим за същите нива на подкрепа. И два бързи въпроса преди финал. Коя е институцията, която се ползва с най-голямо доверие в момента в страната? И коя с най-ниско, естествено? Президента на републиката се ползва в момента с най-високо. Това е по принцип президентската институция. Има по-висок, да го кажем така, институционален рейтинг. И традиционно, мисля, че почти без изключение, да, без изключение в последните 30 години, институцията, която има най-ниска обществена подкрепа е парламента. Защото, вижте, при парламента, той е еманация на целия политически елит. В България има хронично недоверие към нашия политически елит. Защото когато зададете въпроса за правителството, общо взето там симпатизантите на управляващите партии, една, две или четири, както са в момента, казват да, ние имаме доверие. Или поне част от тях казват да, ние имаме доверие към правителството. Докато парламентът остава сираче, там нито тези от продължаване промяната казват, че имат доверие, нито ГЕРБ, нито който и да е от останалите по-големи партии. И именно поради тази причина парламента се ползва с много ниско доверие. Да не говорим, разбира се, нали, че и производството на ежедневни скандали там няма как да не действа на обществената подкрепа. И последен въпрос. Работите ли над някакво проучване в момента и усещат ли се предсрочни избори? Традиционно ние вече, откакто почти съществуваме, пускаме национално представително проучване в началото на всеки месец. В момента подготвяме въпроси, ако трябва да съм съвършено точен. Ще пуснем буквално на първи или на втори терен, така че някъде около средата на месец юни ще имаме актуални данни. Колкото предсрочни парламентарни избори, да ви кажа, ако знаех отговор на този въпрос, вероятно ще да бъде и богат човек. Ми добре, благодаря ви. Така да завършим днешното ви участие в Алтернативата. Уважаеми зрители, ние продължаваме след секунди. И бързам да кажа добър вечер на следващият ни гост. Това е Любчо Нешков. Добре дошъл в Алтернативата. Добър вечер. Зрители. Избрах да говорим за случващото се в Република Северна Македония, но по-скоро искам да започна с един по-политически въпрос. Опитва ли се сега премиера Кирил Петков да прехвърли отговорността към парламента, а парламента към президентството, като иска свикване на КСНС? Ми надявам се, този въпрос да не е толкова секретен и комерциален, както с танкерите с втечнен газ, и Кирил Петков да съобщи публично защо иска да има консултативен съвет при президента. Още повече, че след това заседание стенограмът излиза, всичко е публично. Тоест, редно би било премиера да съобщи защо иска. Има ли промяна, има ли нова ситуация във взаимоотношенията, която да диктува
в свикването да. На консултативен съвет, което да налага свикване. И да, което да. Да налага, прощавайте. В края на деня по-трудно си намирате думите, за да бъдем по-точни. Това е от към чисто технологията. Но остава открит тежкия въпрос, който трябва да бъде решен и който, за съжаление, аз не виждам нито от управляващи, нито от опозиция, нито от странични експерти, включително, които следят този въпрос, да търсят решение. Защото, в крайна сметка, свикването на този консултативен съвет потвърждава съмненията, че има някакъв напредък през последните 6 месеца и че този нов подход, който беше зададен от българския премиер в началото на месец януари, създаването на групи по тематични самолетни връзки, безпътници и така нататък, все неща, които трябваше да доведат до отпушване на въпроса, очевидно се близо до нулата. За самолета няма да говоря, защото това беше доста инфантилно като обяснение за разрешаване на двустранния въпрос. Първо, такава линия е съществувала на 2-3 пъти. На 2-3 пъти тя е катастрофирала по чисто икономически причини. Второ, нито една от тези икономически групи, тематични, не доведе до $1, 1 лев, една турска лира инвестиции в едната или в другата страна. Съгласно последната официална статистика, първите 4 месеца от взаимоотношенията в икономическия обмен между двете страни си на нивото на пандемията. Тоест, ние не вървим, ние нямаме напредък. И най-страшното, което е, ние нямаме атмосфера за разрешаване на този въпрос. Ние в момента се намираме във възможно най-ниската точка на двустранните отношения. И тук вината, разбира се, не е само на Кирил Петков, но и на македонските власти. Защото такава истерия, такава кампания, аз не съм срещал в македонските медии, тук да не ми обясняват Орбан контролирал медии. Нищо подобно. Там имате три, да наречеме, групи медии. Действително има на Орбан, имате сръбски медии, групата на Курир, сръбския, който контролира няколко печатни издания и няколко портала, и медиите, които са финансирани от държавата. Или пък получават субсидии под най-различна форма реклама и така нататък. Тоест, във всяка една от тях, в тези три групи, ако ги разделиме, антибългарската истерия е на ента степен. Сутринта имаше коментар в един от тези не свързани с Орбан портали, където България беше наречена в един текст от 100 реда поне 15 пъти геноцидна държава. Тоест, тук се задава и въпроса, защо македонската страна при толкова широко отворена врата, бих казал, безразлична за българския премиер тема и въпрос, изпадна в такава агресия, в такава радикализация и не пожела да даде нито един добър сигнал и възможност и българските власти, българските политици, независимо дали са от управляващите от опозицията, да кажат да, има тук някакво поместване на позиции, на сближаване, да намерим решение на това, което се случва. Доста време насам твърда, че не Македония, а България се мъчи да намери решение да даде път на Северна Македония. Това искате да ви кажа. Често задавам този въпрос тук на гостуващите ни. Не се ли държи Македония, Република Северна Македония спрямо България? Все едно ние трябва да влезем в Европейския съюз, а не те се борят за влизане в Европейския съюз. Ами аз ще ви кажа следното. Аз не се вълнувам толкова от стенограмата на ако се проведе такава среща при президента, консултативен съвет, аз бих призовал да пуснат стенограмите от срещите във външно министерство през последните 5-6 месеца. И всеки един политик да си направи тогава наистина ясната преценка, а не да има внушения, включително и аз да коментирам една или друга позиция, а да видят кой как се е държал по време на тези преговори през последните 5-6 месеца. И тогава наистина решението ще бъде взето на секундата, защото ще си проличи кой се мъчи да намери решение и кой се държи арогант. Какво вижте, тази държава две години няма посланик. Преди 6 месеца решиха, че ще изпратят посланик и в момента няма. Посланика на Европейската комисия им каза публично в центъра на Скопи:
изпратете посланик. Последният председател на Европейския съвет, Словения, в края на миналата година, за която се твърдеше, че Словения като част от бившата федерация, по-близки взаимоотношения и така нататък, в центъра на Скопие през месец декември, в началото на месеца, им предупреди, им каза: слушайте, въпросът, който вие трябва да решите, е със София. За да получите зелена светлина за започване на преговори. Защо го правят? Аз не търся някакви сложни обяснения, намирам отговора в зависимостта на тази държава или бих казал в невъзможността местните политици да изградат наистина независима държава, такава каквато хората искат, такава каквато те решат. Те се водят и продължават да се ръководят от зависимостите, които там са установени от 45-та година насам. Дали не се стресна българското правителство от натиска, който всъщност се оказва, ние не можем да отречем, че има външен натиск за отмяна на ветото, и кому е нужно такова бързо влизане на Северна Македония в Европейския съюз и НАТО? Какво печелят Съединените щати? Какво печели Европейския съюз? А да не кажем, че Северна Македония си прокламира и руските линии, които вървят там. Първо, по отношение на натиск. Вие ще бъдете ли водещ, ако шефа на или ръководителя и менеджера на тази медия непрекъснато ви плеска от сутрин до вечер, я по телефона, я в слушалката, я в коридора. Ще стоите ли тук? Със сигурност не. Ами, ако има натиск срещу Кирил Петков, това означава, че той го позволява това нещо. Това е отговора. Меката позиция позволява това. Второто, когато вие излизате с основен лозунг за изборите, мен не ме е страх, тогава от какво се страхувате вие? Второто, ние не сме ви избрали за да се оплаквате. Значи ще се оплакваш при Линда, при Айше, при Драгана, но няма да се оплакваш пред камерите и пред журналистите. Третото нещо, не е необходимо на мен да ми обясняваш македонски въпрос. 80% от българското общество има отношение, първо, не е емоционално, не е романтично, това не е вярно. Емоцията и романтиката, те до сега да са се изпарили. Това е кръвта, това е миналото, това е историята, това е страданията, това е болката. Да не ги изреждам всички исторически факти. Вие правите в центъра на София семинар за Гоце Делчев, нали, да обяснявате на учените. Аз бях шокиран, като видях президента да говори час и 10 минути на академици, професори, доценти, какъв е бил Гоце Делчев и така нататък. А въпросните учени имаха 2-3 минути да вземат отношение по въпрос. Първо, това нещо ние нямаме нужда. Още по-малко пък българските политици. Сега, на важния въпрос. Защо щатите искат да Македония да влезе бързо в Европейския съюз или пък европейските политици? Там също искам да кажа две неща. Първо, твърдението, че вече ни разбират, означава, че не е вярно. Някой манипулира българските избиратели, българските граждани. Защото има човек, който твърди, вече ни разбират. Аз обясних. Е добре, защо те натискат, ако са те разбрали? По отношение на европейските, да вървиме така както е институционално, така как стои въпроса, защото щатите са важен, стратегически и световен и глобален играч, но въпросът е европейски. Включително в онова обращение в навечерието на уикенда на българския премиер се споменаваше резолюцията на Европейския парламент, че призовава бързо започване на преговори. Но господин премиера, не знам защото е било в края на деня, дали не е имал възможност, там има едни 20 страници, от които властите в Скопие не са много хепи. Нещо повече, те са скандализирани, че съществуват точките от 72 до 80. И там са изписани всички наши искания. Ама всички. А преди това имаше кампания в Македония от всевъзможни институти, NGO-та, неправителствени, глобални, галактики и така нататък с писма до Брюксел. Тези точки влязаха. И те са точно онези, за които ние говорим, пакета 4 плюс 1.
отваряне на досиетата. Македония заедно с Сърбия е единствената страна, която не е разкрила досиетата. И нещо повече, трябва да казваме на нашите зрители, на българите, че отварянето на досиетата в Македония означава отварянето и на досиетата в Белград, защото огромната част се съхранява там. Второ, реабилитирането на жертвите. Защото ако не се разбере защо е имало тази кланица, този геноцид след 45-та година, ние няма да разбереме защо сме в това състояние. Промяната на учебниците и ключовата роля на историческата комисия. Прощавайте, това не го говори някакъв крайен екстремист в София, а това е записано в резолюцията на Европейският парламент. С една дума, има една позиция, с която Европейският съюз трябва да се съобрази. В крайна сметка, Македония преговаря с Европейският съюз. Това, че ние имаме проблем в момента, но ние сме Европейският съюз. Правилата са такива. Трябва да разрешиме въпросите, които съществуват. Но... А за щатите е много просто. Просто нищо не правим. Така както не сме правили от 45-та година насам. Това е истината. Ние оставихме едно празно пространство, което се запълва. Аз да ви кажа, като военен репортер по време на войните в Босния и в Косово, буквално съм се възхищавал и на босненците, и на косовските албанци, които в условия на война, в условия на тежък геноцид, там имаш избиване на хиляди за часове. Да не споменавам Горажде, Сребреница, Жепа и така нататък. В Косово, буквално след поредна сръбска операция, на два пъти видях с очите си Боб Дол. Боб Дол, който беше на една крачка от Белия дом. И той отиваше там на преклонна възраст да изрази подкрепата си. Е, това имаме нужда, а не от семинари, които са съвсем друга цел. Значи, не трябва да се бърка политиката и науката и геополитиката. Какво има толкова скрито в досиетата, че да не иска Македония да ги разкрие и да ги отвори? Можем ли да кажем, че Европейския съюз, след като ги е записал тези 4+1... Европейския парламент. Европейския парламент, прощавайте. След като ги е разписал, че той стои зад нас, въпреки че усещаме все пак някакво бутане и подтискане, къде е скрито кучето? Кучето е скрито в нежеланието на властите в Скопие да погледнат истината и случилото се след 45 или след 18-та година. А няма ли да паднат от власт, ако погледнат истината през ами да е паднал от власт, без да е погледнал истината. И без това падна от власт. Не гарантира. Не гарантира. Вижте, самите те си говорят за дълбоката държава. Значи не български политик, а македонски бивш премиер открито анализира мощта и влиянието на дълбоката държава в Македония. Когато говорим за история, същото не трябва да се използва термина исторически спорове. Исторически спорове са, ако ние водиме с вас, сега Любчо Нешко в студиото ли е, или ваш следващи Илиан Василев, дипломат и така нататък. Това е спор. Кой съм аз, той или аз? А ние тук говориме за съвсем други неща. Говориме за фалшифицирането на историческите факти. Значи Гоце Делчев или цар Самуил или братя Мила, да не изреждам, или Линденското въстание или Първата световна война, ние не спориме дали сте съществували. Значи сега излиза, че Гоце Делчев е чакал Пендаровски или Кирил Петков, нали, да се появат в, не само на белия свят, а и в политиката, и за да разбереме какви са били. Вижте, това са малумни неща. Ние не говориме за преди 4-5 хиляди години, а говориме за неща, които са се случвали преди няколко десетилетия. Отделно от това, това е престъпление, това не е спор. Вие да фалшифицирате официално документи, да правите всеки ден справки по държавните медии, че на днешния ден се роди големия македонски възрожденец, примерно Григор Пърличев. Е, това е фалшификация. Това е фалшификация. И тук не става въпрос, отново казвам, за някакво желание от страна на България. И понеже Европейският съюз е съюз на ценности, на толерантност, на добросъседство, ако ние отидеме в сферата на правовия ред, на правовата държава, да речем българите и българската държава и всички ние сме откачили.
не 4 плюс 1, ние не заслужаваме 0 плюс 0. И да стигнем до правовата държава. Ами миналата година се оказа, че Министерството на вътрешните работи в Скопие, с сегашния министър на вътрешните работи, който запази поста си и в кабинета на Ковачевски, е издал, чуйте, 212 паспорта на международни престъпници, издирвани от Интерпол. Включително световни наркобарони. Добре, ние какво правиме? Какво вкарваме там? Щях да ви задам един въпрос, който може би ще ви ядоса. Какво толкова фатално всъщност ще се случи, ако се направим на добрия съсед и пуснем Скопие в Европейския съюз, където се е заплатило? Това е най-приятният въпрос, не може да ме ядосате, защото аз съм убеден в добрите отношения между България и Македония. Те нямат, да използвам вашето предаване, алтернатива. Ние сме обречени да имаме добри отношения. На заедност. Да, на заедност. И това ще стане с Кирил Петков или без него. С Димитър Ковачевски или без него. Очевидно, това е моето мнение, това не са хората, които имат капацитета, визията, куража да намерят решение на въпроса. Защото без познаването на проблема и твърдението, че аз направих за 3 дни това, което не е правено за 30 години, стената и градата са гарантирани и за двете страни. Не може вие да отричате направеното от Жельо Желев по отношение на Македония. Не може вие да отречете направеното по времето на управлението на Костов. Изреждам така в движение. Дали е гръцкото ембарго? Дали е депортацията на косовските албанци? Ние ще пуснем Македония. И сега, за да ви кажа, че не сте ме ядосали, а напротив, влегте ми малко енергия и ентусиазъм, когато България приключва преговорния процес с Европейския съюз, това се камара документи и папки, нали знаете, преговорни така, глави така. И така нататък. Знаете ли какво прави българският преговарящ, замминистъра? Вие ще ни кажете сега. Ами отива в Скопие и им предава всички папки с всички решения. 15 години след това, колко хора са се обадили от Скопие да поискат съдействие? Нула. Кой иска да влезе в Европейския съюз Македония? Ние или те си това, харесват състоянието? Този въпрос задавам на всеки, който коментира темата Северна Македония. Друг въпрос. Има ли Русия пропагандна намеса в Северна Македония и всъщност да засилва чрез пропаганда медийна всъщност антибългарското говорене? Така. Първо, въпросът със сигурността на Македония е решен 2019 година. Официално, публично, за целия свят. Когато тази страна стана благодарение на България, член на НАТО. От към сигурност, по-голяма гаранция аз не се сещам. Но и преди това, през 2008 година, след провала на срещата в Букурещ, защото Гърция наложи вето по време на самите на НАТО, Македония подписа стратегически договор с щатите. Тоест, от към сигурност и бъдещето на Македония, въпросът е решен. Европейският съюз няма военни формирования, няма и армия, за съжаление, и той не може да гарантира каквото и да е в Македония. Русия дали влияе? Русия влияе. Русия влияе и в центъра на София, и в центъра на Скопие, да не говоря за по-на север от Македония. Дали това нещо се допуска? Вижте, Пендаровски казва публично, мен не ме е страх от китайските инвестиции. Е сега, с какво Кирил Петков или Бойко Борисов или не знам кой е виновен за това, че те не се страхуват от китайски или руски инвестиции? Значи, те си носят отговорност. В крайна сметка, те трябва да вземат решение към какво се стремят. Към Европейски съюз, към Азиатски съюз, към Сръбски съюз, към Сръбски свят, към Славянски свят и така нататък. Те имат партия, която, знаете ли как се казва? Единна Македония. Е, сега, аз каква вина или вие или който идея в България носи отговорност и някаква вина, ние трябва да се чувстваме гузни, че там има партия, която се казва Единна Македония. Защо? И само едно нещо, кажете, понеже дипломат да ще влезе След минутки. След минутки.
Не отдавна имаше интервю на един много известен македонски дипломат, който е работил само в западните страни, последно и в Лондон. И той в ефир каза следното. Ма каза, колеги, ние се оказахме в ситуация в един военен съюз, където утре, ако Русия обяви война на България, ние ще трябва да воюваме заедно с българите. Ама вие с кого искате, на чия страна искате да воювате? Господине, какви са тези неща? Значи, българската аудитория трябва да знае за случващото се и за тази институционална. Значи, ние не говорим за правото на изразяване на хората да коментират, да пишат и така нататък във Фейсбук или в Инстаграм, да си пускат снимки, каквито и да се. Ние говорим за тази институционална, подкрепена от държавата, пропагандна, която се е омраза между двете страни. Струва ми се, че е важно, защо пък Русия избира да помага на Македония, а не на България? Ма това, вижте, руският фолклор в България е много силен и много мощен и се увеличава. Това е от 150 години насам България да бъде неглижирана, България да бъде смачкана. Русия си има друг съюзник на Балканите. Айде 2 минути с българската политика да отделиме. Смятате ли, че ветото, отпадането му към на Република Северна Македония от страна на България ще бутне правителството? Ако е неоснователно и неоправдано и ако няма решение на спора, то само ще се бутне. Значи ветото, първо това е отлагане, не е съвсем... Но добре, ветото е популярно. Ветото трябва да падне, но трябва да има решение. През 2019 година България искаше много малко неща преди края на германското председателство. Искаше една нота публично, ама да направят официално, че към днешна дата ми изглежда много смешно и не знам защо го искаха. Република Северна Македония и Северна Македония едно и също и се отнасят за днешната държава Република Северна Македония. Еми те не изпратиха тази нота, изпратиха месец януари, когато вече взаимоотношенията бяха на друго ниво и България вече искаше по-големи гаранции и нещата да се случват едно към едно. Последна минутка. Снимка на политическа ситуация в страната с днешна дата. Моята? Да. Мисля, че проблем номер едно и това, което ще свали това правителство, и не проблем номер едно, а бих казал от 1 до 10, е икономическото състояние, цените и инфлацията. Това са проблемите, които вълнуват на тези хората, следят Македония, хората следят Украина, но очевидно Македония не е въпроса, където ще бъде направено, ще бъде взето решение, което ще създаде сътресение. Така изглежда към днешна дата, въпреки че с това правителство ние не знаем какво ще се случи утре. Може да има обръщение след половин час на премиера. Мисля, че проблемът, който ще свали това правителство, са икономическите. Ще ми се и наистина с едно изречение. Защо ГЕРБ не внася вот на недоверие? С едно изречение. Ако знаех, Митко, казваш, ако знаел резултатите за предсрочните избори, щял да бъде най-богатия човек. Ами аз щях да бъда по богатство на второ място, ако знаех. Добре. Благодаря ви, с усмивка завършваме вашето участие. Алтернативата продължава след секунди. Вижте как. А сега за първи път отстъпвам мястото на дипломата и енергиен експерт Илиан Василев и неговата авторска рубрика. Вече всеки четвъртък ще разберем дали всеки четвъртък ще ни гостува при нас с интересен коментар и вашите въпроси и отговори, дами и господа, които може да задавате в момента на живо на страницата на Алтернативата във Facebook, както и в YouTube канала. Вече е при нас, господин Василев, здравейте. Здравейте, здравейте. Какво е усещането да сте гост? Ами, много ми е комфортно, дори ми е по-комфортно, отколкото когато го водя, защото нямам тази отговорност. Разкажете за нова рубрика «Влиза в четвъртък», разкажете за нея. Ами, тази какво рубрика е общо взето коментар. Аз, когато не вода, в седмицата, когато не вода, ще имаме някъде между 10 и 15 минути, в който да направя коментара за седмицата и да отговоря на въпроси, които нашите зрители задават, тъй като се оказа, че има доста голям интерес към живото общуване, пък и това някакси е някаква традиция, която като че ли позанемарихме от времето на
безвременно напуснали Милен Цветков. Аз много вярвам в това. Има ли неудобни въпроси? За Милен нямаше, но пък за вас има ли неудобни въпроси, от които, да речем, ще бягате и какви са те? Неудобни въпроси по принцип няма. Има неуважителни въпроси, които обаче са неуважителни както към мен, така и към зрителите. Защото хората, които задават въпроси, трябва да знаят, че от отговора е хубаво да се интересува по-голяма част от обществото и да бъдат нетривиални от тези закачливите, нали, защото много лесно тази рубрика може да се превърне в... На времето, ако си спомните, пред банята се събираха за полянковците и спориха много страшно. Може да има спор, но ние гледаме да спорим, за да има повече знания и повече информация. Да е този да бъде от полза на зрителите. Разрешавате ли сега един мой въпрос като Давайте, зрител? Давайте, докато не съм още... Започвам с коментара. Ще ми се да чуя вашата гледна точка за Република Северна Македония. И един такъв въпрос. Защо Русия помага на Северна Македония, не помага на България? Защо Съединените щати държат Република Северна Македония да влезе в Европейския съюз? Това е общо взето е урок по история. Значи, без да се знае историята, и това не е от вчера, това са традиции, дипломация, която е с вековете изграждана. По принцип, това е изобщо съдбата на всички балкански народи, на източния въпрос. Съдбата на тези народи, които живеят на малко пространство, в което нито една от живеещите страни, не трябва да доминира на другите. И затова и фрагментацията се оказа добрия вариант, при който великите сили така взаимодействат помежду си. Смисъл, държат района в постоянно възбудено състояние, но нито една от не взема превес. И сега е същото. Не е много по-различно. Нищо ново под слънцето. Нищо по-различно. 13 минути и половина за вашата рубрика в четвъртък. Тази половина на минута беше много интересна. Днешният ми коментар е... Заповядайте. Вместо елегия за унел мисти, хората, които през цялото време ни убеждават, че утре, ако не днеска, утре света свършва и трябва незабавно да се предприемат някакви действия. Първо ни убеждаваха, че руската армия е много могъща. Тя със сигурност е много силна, но тя не се допускаше вариант, при който тя да може да не спечели някакво сражение. Нали, прогнозите бяха, че за два дена ще разпертошине украинската войска, че за два дена украинската държава ще приключи. Всъщност няма нищо лошо в това да познаваш, защото една сила е сила. Но трябва да знаеш и тъй нареченото на английски кавият. Какви са границите и условията? Защото едно е руската армия да се бори на своята територия срещу нашественик, която тя е изключително силна и непобедима, и друго, когато има някаква кауза на друга територия. Да, митът за тази велика и могъща страна беше и съзнателно подхранван. Защо? Защото когато имаш някаква непреодолима сила, много голяма сила, под сянката на тая сила, на влиянието е, много години се отглежда страх и страхопочитание към царя. И то не само към царя в Кремъл, но към всеки, който е свързан с нея. Между другото, не е само към Русия. Това страхопочитание е към всеки друг, който нали, бездоказателствено трябва да бъде използван във вътрешни спорове, че еди кой си е много прав, ама ти не го питай защо е прав, просто защото той е много голям. И общо взето се оказа, че сега, като че ли най-трудната част на ребуса в Украина е как ще се измъкнем от тази ситуация, така че Русия да не загуби, което е много трудно. Може би това е най-трудният въпрос, защото ние още не сме в енчпила на тази история. Тепърва започваме към това, и това не е загуба само лична на Путин или на света, както обикновено персонализирате. Това е изхода, в крайна сметка, да измислим решение как Русия да не загуби в Украина. Точно така. И тук вече се вкарват класиците на посредниците. Нарече, като започваме от най-големия класик на посредничеството, Хенри Кисинджер, който е мъдреца на света, през всички други западноевропейски политици, като започнете от Саркози през 2006 година с Грузия, след това 2014 година беше на Оланд и Меркел. Нали, те посредничат, но как, нали, има конфликт, район, те влизат, примирят, замразяват го,
подписва се нещо в смисъл да не продължи горещата фаза и се оттегли. В момента ние сме свидетели именно на подобен тип намеса или идея на плана Драги и не само плана Драги, Макрон през цялото време преговаря. Шолц, слава Богу, в тези преговори не е много активен, като че ли прекалено много му струва да стъпи в обувките на Меркел, защото Меркел дали ще направи... успее? Дори да не успее, по-хубаво и да не успява, защото Меркел, както след това ще видите в Давос, който говоря за него, в Давос двама души казаха много интересни неща. Един беше Хенри Кисинджер, другия е Джордж Сорос. Сорос, да. Да. Две полярни мнения. Не бяха много полярни, те имат различен различен ъгъл. Какво каза Хенри Кисинджер? Той каза класиката, меркантилната или неговата транзакционна дипломация, тъй наречената дипломация на сделките, при което всичко се търгува и само реалната политика. Хенри Кисинджер каза нещо, което в момента се изпробва от Драги, от Макрон. Това е намирането на решението за Украина въз основа на някакви териториални стъпки на Русия от Украина. И тук Кисинджер, много хора казват, че той е бил циник. Да, той е циник. Реал политиката е циник. Той казва, че по-силният винаги има право. Проблемът в решенията на Кисинджер е, че те не работят в нашия век, не за друго, защото нито примирието в Грузия държа, доведе до Крим, примирието в Крим също не държа, доведе до Украина, т.е. тези решения с временни примирия не стават и териториалната отстъпка днеска ще породи апетит за нова териториална отстъпка в следващото време. Но Кисинджер казва някои много важни неща, които не е зле човек да разсъждава. Защото в момента нещата са оставени на бойното поле. Каквото се реши на бойното поле, това ще бъде. Ама на бойното поле също няма еднозначно решение. Вие може да напреднете в една част, в друга част, но по цялата периферия все трудничко ще бъде да направите такива незаличими успехи. Сега, разбира се, всички разчитат, нали, на това, че Украина ще бъде с повишено боеготовност нейната армия, че тя ще може да си върне голяма част от територията. Но така ли иначе, в режим на гореща война много трудно се охлажда и да се диагностицира линията на примирение да съвпадне с границата между Украина и Русия. Много трудно ще бъде. Затова другия, който беше, разбира се, направи много голямо изказване, беше Сорос. Сорос... Не беше ли изключително крайно, изключително опасно? Трета световна война и така? Или не, просто това е повърхностния поглед? Историите за Трета световна война, те идват от Москва, идваха и от щатите. Всички, всеки, който знае, че в конфликт участва ядрена държава, неизбежно на някакъв етап, при който военните действия не върват в съответствие с планираното от тази държава, му минава през ума, че тази държава Русия може да използва ядрено оръжие, за да реши проблемите, наречената крайна ултимативното решение. Сега, много хора твърдат, че това е само тактическото ядрено оръжие, т.е. на театъра на бойните действия, а не стратегическото, което е при размяна на ядрени удари между големите държави. Аз лично си мисля, че ядрената на хипотеза и края на човечество в Сорос, това, което казва Третата световна война, че цивилизацията едва ли ще е преживее. Това е прекалено, много е солено и апетитно от гледна точка на медиите. Да, говорят, но, медийно добро заглавие. Но климата, аз затова започнах с елегия за алармистите, климата щеше да ни приключи, щяхме нали, да COVID-а да ни приключи. Изобщо, оказа се това, което Стюарт Кърк, един невероятен шефа на отделението по инвеститорски управление на активи в HSBC. Той беше уволнен, той беше казал, бе, много само предвиждат края на човечеството, а човечеството каза изключително адаптивно и никакви такива армагедони не могат да му свършат работа. Ако имаме ли време за един отговор? Имаме даже за два отговора, това щях да ви кажа.
изберете си по доста са сте подготвили отговори, но другия път ще оставим повече време за точно отговори. Значи, първият е Любомир Ноев, наш зрител, той ни подкрепя, много му благодаря. Той, неговите въпроси бяха свързани при, с Кисинджер и Сорос, така че аз с много големи отговорихме им, да, отношения отговорих. Интересно е обаче, което искам да обърна внимание на зрителите и да следим е Китай. Сорос обърна специално внимание на Си Цзинпин, на неговия проблем с това, че той в края на тая година трябва да, да търси преизбиране. А фона, на който той търси преизбирането, е доста негативен от гледна точка на личната му роля в, за блокирането на, на Китай на много големи градове, включително на Шанхай. Тоест процесите в Китай в никакъв случай не са линеарни, т.е. еднопосочни, те са много по-сложни, включително в рамките на Политбюро има разноговорене, разнимнение, което е много важно. Петър Белчев пита какви са шансовете за пресрочени избори. Аз мисля, че с Любо Нешков говорихте това. И с Димитър Ганев също казаха, че... Това го пропускаме. Но, какви са рисковете от отворения договор с Газпром и ценовите формули? Тук е това интересен въпрос. Защо? Една минута. Отговор. Защото, много благодаря за дисциплината, защото ние имаме нови договори, които се сключваме дългосрочни, а още стария договор е валиден. Тоест, хипотетично може да се получи положение, при което да дойде нов газ и Газпром да реши да пусне газ и ние да изведнъж се окажем с излишък от газ. Затова аз обръщам внимание на ръководството на Булгаргаз, че най-добрият начин да се хеджира или управлява този риск е като прекрати предсрочно, използвайки за основание това, че самата Газпром е прекратила договора, за да нямаме проблем с изведнъж да се окажем с много газ, тъй като изобщо не е изключено Газпром, като види, че имаме дългосрочни договори, които не предполагат, защото ние сме малка държава, много хора не разбират. Германия не може да се диверсифицира. Италия не може. Ние можем. С 3 милиарда... Можем. Да. Благодаря. Така, така ли завършваме? Така завършваме. Ние можем. Значи, чудесен коментар. Благодаря за участието на дипломата Илян Василев. Вие ще го видите него следващата седмица в петък. Това беше всичко от мен и екипа на Алтернативата. Спокойна и смислена вечер, дами и господа.